Здравейте и добре дошли в канала ми! Аз съм Мели и днес ще ви представя резюме на Извън този свят на Невил Годард. Цялата книга може да намерите и изслушате на страницата ми в Patreon. В описанието ще оставя линк към нея. Приятно слушане! Шансът или случайността не са отговорни за нещата, които ви се случват. Нито пък предопределената съдба е причината за вашето щастие или нещастие. Подсъзнателните ви впечатления определят условията на вашия свят. Подсъзнанието не е избирателно. То е безлично и не зачита хората. Подсъзнанието не се интересува от истинността или лъжливостта на вашите чувства. То винаги приема за вярно това, което чувствате, че е вярно. Чувството е съгласието на подсъзнанието с истинността на това, което е обявено за вярно. Благодарение на това качество на подсъзнанието, за човека няма нищо невъзможно. Всичко, което умът на човека може да възприеме и почувства като истина, подсъзнанието може и трябва да обективира. Чувствата ви създават модела, от който е изграден вашия свят. И промяната на чувствата е промяна на модела. За още интересни заглавия, последвайте ме в страницата ми в Patreon.